Спокойно, това не е истинска турбина, макар че би изглеждало много яко. Здравейте, приятели, аз съм Слави, вие сте с The Clashers Tech и днес ще правим анбоксинг на един продукт, който е свързан с видеозаснемане. Мисля, че на много хора ще им е интересно, затова реших да го заснема, пък за в бъдеще, ако искате, може да направим някаква серия, свързана с камери, микрофони и като цяло техниката, която използвам. Затова пишете долу в коментарите, ако имате чувството, че ще ви е полезна. Днешното устройство наистина може да подсили малко по-сериозните камери и да изтиска абсолютния ти максимум. Това пред мен, скъпи приятели, е видеорекордер от Atomos, а моделът е Ninja 5. Взех го от Photosynthesis, които са много яки, линк ще оставям долу в описанието за тези, които се интересуват от него и от това колко струва. Другите кутии около него са аксесуарите, които ще са ви нужни само за да можете да започнете да записвате, като например Power Kit-а за батериите и зарядното, дока за SSD-то, самото SSD, кабели, Hot Shoe и така нататък, но за тях ще говорим после. Давайте да отваряме, за да видим какво ни очаква, махам другите неща напред, за да може да се съсредоточим върху самия рекордер. Трябва ми ножката, предполагам, защото има доста сериозно опаковане. А не, всъщност отстрани е лесно. Ето така отстраняваме. Сега ще разгледаме и кутията, само да махнем тези предпазни найлончета, с които идва. Да, естествено, скъсах едно от тях. Това си ми е традиция. Така, разкарваме това и това. Така, самата кутия. 4K, 60 кадра в секунда. Ще говорим после за всичките неща. 360 грама, това е една от причините, за която го взех, защото е лек. Много неща са, ще ги покрием малко по-нататък, няма да е пълно ревю, ами просто ще си говорим за него, ще го отворим, за да видите как изглежда един видеорекордер. Чакайте ви откъде е обаче. Аха, ето така. Кутията е доста масивна и обещава за един солиден анбоксинг, което ме кефи, знаете, че аз съм фен. Така, ето го и него, скъпи приятели. Чаках го една седмица и наистина ми е интересно, като тежест... Малко повече ми се вижда от 360 грама, защото си го представям как го държа с една ръка, с гимбал, с микрофони, с камера, в обективи ми става тежко още от сега. Но наистина е лек, алуминиев е от всякъде, което е много готино и се държи стабилно. Но, секунда. Опа, нямаше никакъв звук, макар че много яко отново. Оставяме го на страна да видим какво има в комплекта, защото преди естествено да закупя нещо такова, аз правя ресърч. И то много сериозен ресърч. И всеки казва, че това е най-уникалният видеорекордър от този размер в момента. Обаче недостатъкът е, че идва с много малко неща и затова са всички тези аксесуари отпред, които ще трябва да закупим отделно. Но хайде сега пак да видим какво става тук. Welcome to Atomos, to the Atomos family. Това са Quick Start гайдовете. Е това, е това, кутии в кутиите. Просто рай за един unboxing experience. Да видим първата тук. Малко по-малка. Аха, ясно, сега ще ви кажа какво е това. Само че леко разопаковахме. Да, както и да. Това тук, скъпи приятели, се слага вместо батерията и може да се върже... Обратно е. Естествено. И може да се върже с... Защо не щеш, бе? Аха, ето го. И може да го вържете с захранването, директно, без да използвате батерия, което е супер. Освобождаваме го ето така. Оставяме настрани и него. За да продължим с unboxing experience, боже, се сипах хубавата кутийка. Да видим какво ни очаква тук. Сега вадим всичко и почваме да преглеждаме наред нещо тежко, адаптер и кутия. Това е всичко от този анбоксинг, махаме нещата настрани, за да може да се съсредоточим върху нещата. Първото нещо, което грабвам, е кутийката за SSD-то, има болчета, взех на Samsung, ще ви обясня защо по-нататък. Слагаме го вътре и така се прикрепя към самия Atomos, към самия рекордер. Така, това е готино. Оставяме го на страна, да видим тук какво имаме. Цял набор от различни такива накрайници за електрическата мрежа. Имаме... Това какво е? Това е на английското, разбира се, американското, а това е австралийското, където са на страните. Австралийци винаги трябва да са по-различни. Те идват ето тук, ние си слагаме европейското, другото го прибираме в кутията. Адаптерът е доста голям, трябва да му намеря място и на него. Но, както ви казах, ето това е включено в комплектчето. Сега на горната камера ще се види, разчиствам, за да може да е чисто. Само ето тези неща. Окей, да кажем, че може да го захраните с Power адаптора. Димек, не може да излизате навънка да снимате с него, трябва ви батерия. SSD няма на какво да записвате. Той записва единствено на SSD.
или някой друг с преходници да използвате, става много зле, но SSD е главно. Това е. Ако искате да излезете навън, Power Kitchen. Ако искате да записате нещо Samsung-а, което е SSD-то. Ако искате да го прехвърлите към камерата и изобщо да може да записвате, ви трябва кабел. Ако искате да го застопорите на камерата, ви трябва ходшо и така нататък. За тях ще говорим по-късно, но като цяло, ето това са нещата, скъпи приятели. Кефа се сега, PowerKit-а, адаптори и кабели, няма какво да анбоксвам. Това беше нещо, за което сме тук и продължаваме нататък. Да ви кажа честно, покупката на този монитор и рекордер беше предизвикана преди седмица, след като ми се наложи да снимам един видеорегистратор за кола абсолютно сам. Може да изгледате това ревю в главния канал, продуктът е много як, но кадрите бяха малко... Да излизам аз навън, качвам се в колата, правя настройки на камерата и започвам да снимам. Както някои от вас знаят, аз снимам с Sony A7 Mark III, която няма флип екран и когато я насоча към себе си, изобщо не мога да видя това, което правя. Някъде около 3 часа бях навън за снимките и като се прибрах после да прегледам кадрите, изненада, едни светли, други тъмни, трети направо ужасни. Полудях. И всичко това е защото не мога да видя на екран какво записвам. Айде като имам някой оператор е лесно, но като влогвам сам е направо ад. Това беше просто пределната точка, влезнах в фотосинтезис и го поръчах. Устройството пред мен представлява най-вече 5-инчов дисплей, който мога да обърна към себе си и да следя всички настройки на камерата. Разделителната му способност е 1920x1080p с 1000 нита, което го прави изключително ярък и може да се гледа на слънце. Отделно е HDR, което ще ви позволи да наблюдавате много повече, особено с HLG кодека, с който снимам отвън. Иначе тялото, както споменах, е алуминиево, леко е, но се усеща доста солидно. Но хубавото е, че Ninja Pet е и рекордер. Може да записва до, забележете, 4K с 60 кадра в секунда и 10 бита, което е HDR. Тоест способен е да поднесе най-високо качество и да е в ProRes 422 кодека, който е направо масло. В смисъл това е най-високото качество, особено за категорията, в която се намирам в момента. Знаете, че аз съм си малко максималист и постоянно инвестирам в техника, за да мога да поднасям най-доброто на своите зрители. Сега по-разбиращите от вас биха си казали: Слави, добре де, ама Sony A7 Mark III не дава такъв аутпут, че да може да се възползваш. И да, те са прави. Единственото предимство, което в момента ще изпитаме, е кодекът 422 вместо 420, с който Sony-то записва вътрешно. Буквално вие няма да забележите никаква разлика. Защо обаче го взех? Освен реално да гледам, за да не прецакам кадрите си, аз помислих малко за напред в бъдещето. След лятото се очаква от Sony да представят новата си камера, която е изцяло насочена към видео – A7S Mark III. За нея се носят слухове, че ще може да аутпутва през HDMI 4K с 60 кадра в секунда и 10 бита HDR. Тоест, тогава ще може да усетите разлика, и то огромна. Иначе в момента на пазара се предлагат Panasonic GH5S, Nikon Z6, които предлагат това нещо, но Sony си е Sony, чакаме него. Искам да ви разкажа за някои неща, които малко ме ядосаха в началото. За Atomos Ninja Pet се плаща една немалка сума пари, но за да го използвате ще трябва да инвестирате още. Като за начало батериите са зарядното за тях, което ви показах, още 350 лева. Добре, като го включите, трябва да имате нещо, на което да записвате. Ninja Pet работи само с SSD. Препоръчвам ви този на Samsung 860 EVO 1 TB версията, който е перфектен, но още 350 лева. След като запишете нужните си кадри на SSD-то, вие ще трябва да ги прехвърлите на компютъра, за да може да ги едитнете. Е, окей, обаче ще ви трябва специален четец от Atomos, който струва още 150 лева. В комплекта не е наличен и HDMI кабел, който ще ви трябва да свържете монитора към камерата. Бум! Още 170 лева. Обувката за поставяне на монитора върху камерата още 60 кинта. Тоест, само за да започнете да снимате както трябва, ще трябва да инвестирате още 1000 лева в аксесуари. Малко се изнервих. След тези бабунки по пътя, идва обаче хубавото. Записа на SSD е много по-сигурен, имате много повече място от SD картите и отделно може да едитвате директно от него като го закачите. Става супер бързо. Няма го и досадния 30-минутен лимит на записа при Sony. Една от батериите издържа около 1 час снимане. Има естествено и по-мощни, но системата става по-тежка, а аз гоня тегло. Тъпото е, че SSD-то се подава малко отстрани и ме дразни много, но не ми се даваха още 1000 лева за тяхното SSD. Вече станат нахални.
Може би най-хубавото нещо е цялата информация, която Атомосът предоставя на екрана. Нагласяте си го според вашите нужди и изкарвате само параметрите, които на вас са ви необходими. Най-основното за мен е експозицията или осветеността. Чрез тази графика мога много лесно да преценя дали снимам на правилните настройки. Защото, както беше случаят от миналата седмица, едни от кадрите бяха много тъмни, които могат да се поуправят в обработката след това, ама качеството страда. По-лошото обаче е да кликнете хайлайтите, защото тогава записа ви е направо за коша. Не може да се възстанови дори и в постобработката. Става едно бяло петно, ужас направо, много гадно. Затова най-хубавото нещо е просто да заснемете кадъра както трябва. После в постобработката може да пикнете някои детайли. На по-късен етап очакваме и firmware update, който ще пусне и ProRes RAW, което е направо next level, но това сигурно ще стане до година. Представете ли си RAW формат за видео? Направо ще е брутално и нямам търпение. Още едно нещо, което трябва да знаете, ако си го закупувате. Има вентилатор, който е малко шумен, чуйте сами. Но все пак, това е един мини компютър и има нужда от охлаждане. Но вентилатор означава шум. Шум означава лошо аудио. Лошо аудио означава аз да съм ядосан. Но все пак може да се постави малко по-далеч от микрофона и няма да засече нищо. Това нещо е просто заредено с инструменти за видеокриейтери и аз няма да мога да мина при всички, поради простия факт, че те първа го разучавам. Но определено Atomos Ninja 5 ще ми помогне много в моменти, а за в бъдеще ще е направо убийствено. Ако има хора, които се занимават с видео и са се чудили какъв монитор да изберат за своята камера, определено погледнете този. Оставям линкчета долу в описанието, разгледайте ги на спокойствие, а аз още веднъж искам да благодаря на Фотосинтезис за доброто и бързо обслужване. Сега само остава да чакаме новата Sony камера. Дано да не се изложат. А до тогава, ако искате видеа, свързани с фото и видеотехника, може да оставите едно коментарче долу. А и също, ако този анбоксинг / малко ревю ви е харесал, може да оставите по един лайк в подкрепа и не забравяйте да се абонирате за канала за още подобни видеа. Чао от мен и до нови срещи!